Сега се тръгваме, нали? Всеки със своята си съвест и своето съзнание. Като депутати, защото гледаме полицейски части с щитове, значи бият студенти вън главите чупат, не знам дали знаете. В тотални мащаби. Има кордон до президентството. Да се алармират на европейски институции. Декларация прочетена от ГЕРБ в пленарна зала. Господин Дълчев ще ви каже. Само думи. Напуснете парламента, защо не го напуснете? Това се обсъжда. Напуснете го, да, напуснете го, направете кръгло. Ако трябва да се подем в щабка, трябва да мнозинството да послуша щабка. Защо не напуснете парламента, както направите? Защо сами не го направите? Аз искам това да попитам, защото на мене... От гражданите в градовете и селата това не се разбира позитивно и те искат тук на място да се критикуват управляващите. Те считат, че това е абдикиране, ако излезем от парламента. Това, което медиите показват е, че всички тук сме платени. Кои показват? Медиите показват, че абсолютно всички протестиращи са платени. Как искате хората от страната да могат да имат трезва преценка? Платени са тези, които са разбойници, които провокират протестите. Знаем много добре и вие и ние. Не е вашия електорат тогава, защо не е с нас? Нашия електорат е далеч. На протест? Не е въпросът да бъдат докарвани с автобуси. Въпросът е да дойде всеки един да призовавате по-често. Да пишете до европейските медии, защото европейските медии... Това е направено. Много е важно. Трябва да е балансово, защото... Не ви кажа. Цял ден София е блокада. И нито една медия българска не излъчва на живо картина. Сигурно не е интересно. Имаше забрана. Страхуват се управляващите, налагат контрол над медиите. Управляващите. Не знам, защото излъчвали по-нататък или... Да не е интересно, че студентите... Особено да добре, че ние правим клип. Аз да ви споделям болестта, когато говоря нещо. На концерта в подкрепа на студентите, в края на концерта се качих на сцената и казах, че има нужда от образовани хора, които спазват законите и са човечни, не чак толкова от партии. В смисъл, партийния интерес, ние сме повече, ще спечелим това, ще гласуваме, ние пък ще ви саботираме. И в крайна сметка има организация Радикален протест, съществува, и там мен ме изядаха, защото не можело така да говоря. Те били привърженици на ГЕРБ, в смисъл, че концертът е организиран от привърженици на ГЕРБ с цел студентите да бъдат използвани. Мисля, че е провокация. Мисля, че това е грозна провокация. Никой човек, който уважава себе си и прогреса на страната, не би застанал за такава позиция и да изкаже такава теза. Защото ставаше въпрос, че безкористно подкрепили студентите, тези, които са от радикалния протест. В същото време следващата публикация, която пуснаха, беше за това, че студентите са били в немското посолство и са били разочаровани от цялата политическа класа. И съответно пък започнаха да оплюват студенти заради това, че са се оплювали. Опозицията не е облечена във власт. Вие си имате начин да алармирате европейските си партньори. Мене ме интересува, вие проверихте ли, утре ще издирваме ли новия заместник-председател на парламента в... Много вероятно не е. Интерпол става после да защо да намерят стария? Защо се замълчат толкова? След това днеска неколкократно депутати от ГЕРБ искаха да се включим към студентския протест. Умишлено не го направихме, за да не гръмне, че ГЕРБ яхва протеста и да носим негативизма на чистия интелектуален протест. Защото най-лесно е да излезеш, да кажеш да, наистина, вашите идеи са наши идеи. Имаше представяне на живо, в смисъл предаване на живо в стримът на Иво Бошков, където студенти се предупреждаваха едни други, че депутати от ГЕРБ ще излязат и ще смятат да обърнат гръб, за да... да не излизаме умишлено, за да не се спекулира след това с яхане на протест. На външни хора. Повече от 5 човека от парламентарна група.
до публикуване на държавния бюджет, закон за държавния бюджет, държавен вестник. Не може да бъде интерес на Да, не може да бъде. Цензур никога не е било. Представете ли си за какво говорим? Как може? Къде са гражданите? които могат да поканят да коментират политики и така да... Вие ли кажете на нас? Ето какво да направим? Да бием Мишо Миков ли? Аз съм дясна, ако искате да вярвате, нервите днеска не ми издържат. Това и Орбан си позволява да го прави. И така да му направя. И това, че е важно, когато виждате места. Той днеска ни тотално неглижира. Ние не се страхуваме. Суспендира правилника и каквото и да било. И не може да направим нищо. Законите са такива, че да може един човек да... Ами не са такива законите, само че Сигурно има защо да са наведени. Това, щом депутатите го казват, ние какво да правим? Ето, не знам какво трябва да правим. Добре, те не бяха ли Трите бюджета минаха почти без дебат. Защото ние поискахме поименна проверка, като си тръгнаха Атака, има дебат утре в зала. А те Атака избягаха, не знам, знаете. Пред трима души Сутринта още. Не знаете какво направиха? Те имаше кворума. Имаше кворума и изчезнаха. В 10:30 изчезнаха. Имаше кворума. Дадох информацията на Как преданието стане си говорим на празна сграда. процедура ли? Няма да го бъде. Е така кръсти от това. Какво да го набием? Защо не снимате с собствено? Казваме се, е трудно да направим. Явно, че това не могат да ви забранят. Това е нашия проблем. Моля ви, някой от вас, ако не имате право да извадете един телефон, да снимате цялото нещо. Моля ви се, направете живо продължение. Онлайн да се пусне. Да се разрешили, защото днеска... Не, нас няма кой да бъде. Как всичко се записва. Нищо не мога да бъде. Вие казвате, че нямате права, ние какво да кажем? Не е било. Някога се изискват и предния мандат. Някой нас се изискват предния мандат. Никой няма такова отношение към народни представители от управляващата партия. Случат три партии. Чувствам ми се като, как да ви кажа, смачкани. Нещо елементарно публично дебат за бюджети и на дебата за назначаване за избиране на нов заместник председател. Защо отказват да има публично? Бях интернет сайт и в интернет не може да гледа онлайн. Специално за представена комисия. Не може да говорим. Аз след 27 месеца без познава. Не мога да гледам дебата онлайн. А това, че гласуваха, а защо не искат да включат камера на националната телевизия? Добре, аз може ли да ви попитам един актуален въпрос за последно и ще ви оставим да си ходите? Защо ГЕРБ като опозиция не пожела да има комисия между Анкара и София във връзка с бежанците, още когато сирийския посланик предупреди? А те подписваха с В момента за мен лично външно министерство не функционира. И затова имаме този проблем. В смисъл такъв, пускат се хора от Турция за насам, няма контрол, никой не се изказва по този момент, освен че си искат пари от Европа. Окей, само хубаво, искат се пари, ама колко трябва да приемем още? Ние за Да. Нищо не чувам от опозицията, която да изиска такава комисия за охранителния режим на границата, за това, че младите хора нямат работа в България, а ние сега ще им търсим на бежанците. Нямам нищо против. Те бягат от войната. Обаче ние в момента тук сме във война. И затова сме тук. Защото ние сме във война, тези, които пречат, ние да се развиваме нормално. И затова ще ви помоля като опозиция да го направите. Защото виждате, избиват си хора по улиците. Не може да се прибереме сами по себе. Просто това е една отговорност, която всеки един човек, който е тук, аз съм убедена, че я спознава. Значи в България трябва да е ясно. Така да, ама както се провеждат избори, да ви кажа честно, с тази система... А бихте ли взели отношение, примерно към групата на ГЕРБ в Общинския съвет на Варна? Защо при гласуването на общия устройствен план те гласуваха с въздържали се по въпроса за това гражданите на града да се изкажат по въпроса, свързан с общия устройствен план на Варна? Да. Групата на ГЕРБ гласува с въздържали се. Нямаше нито един глас за в целия Общински съвет. Групата Нашия град гласува против това да се изкажат. Всички останали представители на Общинския съвет гласуваха с въздържал се
за този въпрос, дали гражданите се изкажат при гласуването на общия устройствен план. Аз бях съветник по него време, но трябва да погледна, не е съвсем вярна да е. Мисля, че господин Портних тогава беше член на Общинския съвет, а в момента е кмет на Варна. И аз мятам, че не е правилно кмета да е изразил такава позиция за такъв важен въпрос във връзка с общия устройствен план на целия град. Може би е свързано с темата, че общественото обсъждане е било буквално часове преди това. Предния ден беше блокирано кръстовището, би трябвало да си спомняте, на Варна. Беше много тежък момент. И залата беше пълна с хора от тези, които бяха блокирали кръстовището, точно във връзка с общия устройствен план. Не съм сигурен, че беше въздържал с цялата. Нямаше нито един глас за. Това е факт. Може да се провери, нали така? Записвате тези неща. Добре, благодаря. Дори да проверите. Като приключи това гласуване... Не, новия лот специално днес е доста справедливо. Справедливо зависи. Имаше много теми, които не бяха свързани специално с морската градина, които въобще не бяха засегнати, защото никой нямаше право да се засегне. Самото приемане беше като финал на световното. В смисъл беше предаване на топката, дали да се гласува сградите да са изключени от зелените площи, дали да е до тази част, дали е от тази част. Накрая самото... Следващите посроки предстои паркоустройствения план да излезе, който ще регламентира тия неща, но като цяло парковата зона беше разширена. Тя беше разширена, но картата, примерно, която се нагледяваше, беше цялата зелена. Реално е доста застроена цялата морска градина. Вместо с Салтана да коментираме в плана фигурираха нанесени постройки. Окей, добре, но ставаше въпрос за това, че по никакъв начин не се засегна въпроса за ската, който е продаден за проекта Алея Първа, като всъщност морската градина де-факто не се... Единствено имаше към нея дата, в момента не съм сигурен на какъв етап е, единствено имаше за брегоукрепителни дейности. Това е единствените намерения, които са реализирани. Но той не се води част от морската градина. И всъщност брегоукрепителните дейности, които го скосиха, те увеличиха площта на ската и намалиха площта на морската градина. Алеята изцяло е възстановена, където си минаваше границата на алеята е непокъпена. А проекта за 12-те перли имаше проект за конгресни зали, за яхтени пристанища. Имат, но те не се обсъждат с граждани. А собствеността на града ли е? В смисъл, това е на по-малко от 100 метра от морето. Голяма част от тази Алея Първа. И в новия план между буните на места няма плажни ивици. Не са предвидени за плажни ивици, за яхтени пристанища. Тя действително сплажа няколко квадратни метра буквално. Следствие преди 2 години морето го беше заляло. Но ако погледнете яхтеното пристанище, видите какъв е вида на водата там, ще ви стане ясно, че в съседство, ако има плаж, има проект да бъде направено яхтено пристанище. Аз не съм виждал действително документация, засягаща подобни проекти. Чувал съм единствено за идейни намерения, така нататък. Не съм виждал черно на бяло документи, касаещи строителство или инженеринг. А собствеността? Собствеността е сделка, която е реализирана преди 6-7 години, ако не и повече. И смятате, че е законно тази част, която е между морската градина и морето, да е не част от морската градина? Съжаление мога да кажа дали е или не. Връщайки темата по морската градина, мога да ви кажа моето мнение. Беше за разширяване на зелените площи. Кметът Портних обеща с избирането си да спре движението в морската градина.
то не е спряно все факт още. от вчера. След двумесечно обществено обсъждане има 2 заповеди, изцяло ограничен достъп за всякакъв вид превозни средства, с изключение на полиция, пожарна, линейки. И това е реално 100%? Реалност, да. Факт от вчера 2 заповеди, касаещи 2 части на зелената територия в рамките на морската градина, като заповедта беше за абсолютно всички. Благодаря много. Точно така. Да, ангелски крила. Значи, там са 8 Болешките са много. Снимайте повече в тази зала гласуването и резултатите. Значи аз не мога съгласни сме, аз не мога да допусна държава, в която има 70% в Министерския съвет от една партия, която дори не е и законна. Това е едното. Ние сме българи. Значи аз, окей, нямам нищо против този човек. Той проповядва някаква религия. Знаете ли, не е проблема в Не, религията, точно това е. Проблема е, че тая партия не е партия. Тя не е партия, това са хора. Това е корпорация. Ами добре, окей, правете, изкарвайте им кирливите ризи, нещо направете по въпроса, защото хората, ние не сме агенции на държавна сигурност да вадиме документи. Вие имате достъп до такива документи, изкарайте ги. Ето, кажете този, има такава фирма. Това искат да видят хората. Аз сега съм ужасена колко малко знаете за това, което ние сме правили вътре. Честно казвам, ужасена съм. Малко знаеме, профили във Фейсбук, пишете. Ние сме едно информационно затъмнение, което не се разбира какво се случва. Значи така се получава, че като резултат от нещата, които се правят в парламента, много малко неща достигат до обикновените хора. Изумена съм, честно да кажа. Мисля, че примерно... Няма ден, в който минимум 5 пъти от трибуната да се обърне внимание, да се борим да вземем думата, да посочим всичко това, което е абсолютно порочно. Няма ден, в който да обърнем внимание към протестите и че не може да продължава с тази глухота и с тази слепота. И че просто това е вредно за България, че те ни връщат в най-черните години. Никаква слушаемост, просто микрофона се изключва, казва, вие не говорите по същество, марш на място. А днес новия заместник председател, вие не знаете колко хард влезе в длъжността си. Няма да давам думата, няма процедура, няма проверка на кворума, край. Като при Тодор Живков, на секундата. Ние сме вътре в парламента и аз ви казвам, че всеки ден не водим тази битка. И излиза, че навън за тази битка реално не се знае и вие се чувствате сами на улицата, а ние се чувстваме вътре като хора на барикадата, но в същото време без какъвто и да е отзвук навън. Наистина това е може би тяхна стратегия. Те се опитват да не забелязват вас на улицата, да елиминират модерните сменят, да се подиграват на... Ама добре, направете някакъв пост-профил във Фейсбук и ги пишете тези неща. Ние трябва да знаем. Разбирам ви, давам си сметка. Сега си давам сметка и се ужасявам. Защо по-често се срещате с нас избирателите? Че си просто като напуснете окончателно това Народно събрание като корумпирано, да застанете с хората на протести. Мислите ли, че това не сме в обсъждане? Не, ама не, въпросът за вас решение. Много време Нека само по друг начин да го кажа. Ако депутатите на ГЕРБ излязат пред парламент, това ще се тълкува все едно искат да водят протест. Защо не влезете в контакт с ваша опозиция, нови структури, реформаторски блок, други партии, да говорите, да се разберете, заедно да излезете. Не да се говори, че ДСБ или ГЕРБ или някой друг яхва протеста. Вие говорете дали може да се постигне консенсус да излезете заедно извън парламента. Това е идеята. Не само вашата група, а заедно. Защото ние сме тук заедно, а имаме различни виждания. Не ни пречи да стоиме заедно срещу нередностите. Народът тази игра с кворума се умори. Той не я разбира. След като гражданите тук сме гласували за 4, 5, 6 различни партии, може би, само това каренце хора, но стоиме заедно. Редно е да могат и политиците да си преглътнат нещата и да излязат заедно отвън. Да остане само без Вие всеки ден като ходите на какво чувство ходите на работа? В смисъл, отивате там да свършите работа? Не с изключително омерзение от
състава, който в момента е в парламента. И като са омерзени, какви действия предприемат? Всеки ден. Да. Всеки ден повтаряме, че те трябва да подадат оставка. Всеки ден от трибуната неуморно. Всеки ден им заостряме вниманието върху поредната кавички и наричана от тях грешка, а за мен не грешка, а целенасочена. Целенасочена. Овладяване и взривяване на държавата. Разбирате ли, не сме се уморили, уверявам ви, че го правим, но продължавате да просто там в този парламент тези хора. Правят ли се опити да се прекрати практиката с купуване на гласове, практиката с това да има неграмотни народни представители, с това да са недосегаеми тези, които работят в своя интерес, а не в интерес на избирателите? Вътре в самия парламент попадна